Ускореното приемане на всички държави от региона на Балканите в Европейския съюз и НАТО е ключът към справянето с регионалните конфликти, радикалните форми на тероризъм и повишаването на нелегалната миграция към Европа. Това коментира генерал-майор Груди Ангелов по време на международна научна конференция на тема предизвикателствата пред Европейския съюз и НАТО в контекста на радикализацията, тероризма и миграцията. Възможността за достъп и използване на балистични ракети с конвенционални и неконвенционални бойни глави също е сред предизвикателствата и заплахите на съвременната сигурност. Създават се възможности за поразяване на цели на територията на отделни държави членки и партньори от разстояние. Ето защо изискват както разглеждане на скъпи системи на защита, така и прилагане на активни и пасивни мерки за противодействие. Развитието на информационните технологии, липсата на правно регулаторна рамка и изоставането в системите за защита са предпоставки за поява на информационни и киберзаплахи. Киберпространството е съставна и географска неограничена част от средата за сигурност. Мрежовата обвързаност скъсява разстоянията между източниците на заплахи и техните цели. Ангелов коментира още, че България се справя добре с превенцията на мигрантския поток. От своя страна, заместник началникът на отбраната генерал Атанас Запрянов изказа увереност, че предизвикателствата могат да се трансформират в предимства. Той сподели, че очаква докладчиците да разгледат причините за възникване на радикализацията и тероризма, като подчерта, че научните резултати са важни за отбранителната ни способност. НАТО и Европейския съюз трябва да стигнат до общото разбиране за рисковете в съвременната среда за сигурност, което да включва широкия спектър от хибридни и кибератаки до миграционния натиск, тероризма и радикализма. Това ще доведе до актуализиране на стратегическите ни документи, последователно от сближаване на отбранителното планиране на съюзно и на национално равнище, както идентифициране и придобиване на нови способности, които да се борят ефективно с тези предизвикателства. Следващата стъпка е намиране и на обща почва по въпроса за инвестирането в отбраната и политиката към отбранителната индустрия. Формулирането на общи механизми в тази посока ще повиши ефективността на разходите за отбрана, ще разшири спектъра от възможности за инвестиции, като се избегне дублирането и в крайна сметка ще адаптира отбранителните бюджети и военно-индустриалната база към средата за сигурност. Генерал-лейтенант Атанасов акцентира и върху актуализацията и приемането на множество национални документи, които разширяват правно-нормативната рамка на страната ни по прилагане на политиките за противодействие на радикализацията и тероризма и нормативно регламентират участието на въоръжените сили. За Национална телевизия България 24 Силвия Стоединова.